Стари години, нови години, една щайга пълна с мандарини. И портокали, и грейпфрут. 10 кинта тая сутрин напълних тая щайга. Супер яката оферта. Така изпращам старата година, така започвам новата, както всеки ден. С хубава храна, хубаво настроение, всеки дневно. Yes! Ево, Фригано президент да направи сега своето обращение към всички сънародници и не само. Към всички. 2013 свършва, 2014 почва и напоследък времето лети супер бързо, супер бързо. Като малки една година ни се струваше цяла вечност, а сега обърнеш се назад, вчера почна, днеска свърши. Така и с живота. Толкова бързо минава, че няма да го усетим. И затова е хубаво да си седнем на дъто и да видим за какво живеем. Какво правим с живота си? Правим ли нещата, които ни карат да се чувстваме щастливи? Правим ли нещата, които обичаме? Даваме ли свобода на своята истинска същност? Или просто живуркаме и се заблуждаваме, баламосват ни разни хора, ти трябва да изглеждаш така, трябва да правиш това, онова, робувате ли на такива външни правила? Всички малко или много сме в играта и сме под един похлупак. Наложени са разни закони, правила, глупости, стереотипи, норми за поведение. Робувате ли на всички тези неща? Дори най-елементарното. Мнението на околните, какво ще си помислят, ако направят това, ще му помислят за луд. Това си е пак супер силно ограничение, което ускотява духа. Затова е хубаво да помислите върху тези неща, да видите какво наистина ви кара да се чувствате щастливи. Истински щастливи, а не е временно задоволство, нали? Ще си купя сега новия смартфон или някаква друга такава пустотия. И аз щастлив съм, щастлив си, ама друг път. Само така си мислиш, докато не излезе следващата играчка. Затова, не дайте да си губите времето, хора. Правете нещата, които обичате, защото всичко друго е загуба на време. Аз предпочитам да изживея живота си така, както искам, без значение колко е дълъг. По-добре кратък живот, обаче изпълнен с нещата, които наистина ви карат да се чувствате себе си. Отколкото дълъг живот и супер скучен, подсигурен, нали? Точно това системата, точно това иска. Иска да ви сдуха, да ви сплаши. Насякъде опасност, тука криза, там война, ели си какво. Терористи. И точно използват страха, за да ви поставят в една клетка. Да ви контролират лесно, да оскотят и духът ви. Така че, fuck off, fuck the system, надживейте страховете си. Какво ще стане, нали, ако не спазвам правилата? Опасно е, не дей така. Не е опасно, хора. А пък и да е опасно, по-добре така. Бъдете едни истински пирати, вземете вашето. Не ви казвам да крадете от другите. Казвам ви да реализирате желанията си. Правете нещата, които обичате. Бъдете с хората, които обичате. Наслаждавайте се на живота, защото днеска има, утре няма. Е, това е. Бъдете в настоящия момент. Стига сте бленували за сега, нали, ще живея, ще направя кариера, като взема големите пари, като получа повишение, като стана пенсионер. Какво? Нищо. Живете сега. Тук и сега. Пълноценно. Е, това е моето пожелание за вас. Бъдете себе си. Надживейте страховете си. Вижте ги, осъзнайте ги. И вижте, че това са въздух работа. В смисъл, бъдете смели. Смели, щастливи и разперете криле. Летете високо и смело, с усмивка на лице. Всичко най-добро.
Обичам ви. Обичам и мандарини. И това е. Чао!